Никос Дафнис, Гърция, нашия приятел от Гърция. Новена на България. Да. Оленска на Авацин. Определят се с багети. Тук ще работи. Започвам да работя. Там винаги вода желязо. На малко. Голямо те не бъде. Се избира да не е по-тежко. Ана, какво работя? Посоката е просто няма мърдане. Колко грама ти се инжира? Той бе, че си златна си, това го разбрахме. Това да не работи на бомби нещо. Работи на глава. Добре, махни се, Илана там да търси пак. И аз сега търся пак. Не, Мари, какво настрани? Айде устрани. Не, търси там и 100 района. Търси и 100 района. Стоп, пак те намира тебе. Дали, бе? Добре, махни се. Харистополе, Никос! Търси. Вари нататък търси. Продължавай. Добре, премести още 100 метра надолу, примерно. Той вари. Айде търси фонера. Дай до татъка върви. Изключително добри багети, изключително добри. Това сега ще дали хваща или златно? Хваща живи, трябва да се всичките. Подгрехен се, панде.